друг живот и самота като обобщение. Преди да дам думата той да представи своя екип, искам да му пожелая много успехи, много предизвикателства в бъдеще, много филми. Той ми е обещал, че ще направи за мен някой такъв филм. Шегувам се. И му пожелавам наистина много успехи, пак да ни събира в дома на киното и да се радваме на неговите филми. А сега Владо представи своите хора. И отново благодаря на всички, които благоволиха да дойдат. Една част от екипа на филма го няма. Той без това е доста малък, тъй като реализирахме този филм непрофесионално и без финансиране на практика. Оператор е Сашо Неделковски, мой колега, който в момента е в Македония, тъй като там е бъдни вечер в момента и предполагам, че празнува със семейството си. Монтажист, на когото съм изключително много благодарен и с когото сме прекарали страшно много безсънни нощи, е Климент Христов. Моля. Цветните корекции са дело на Ангел Стефанов от Мирамар Филм. Звука е дело на госпожа Мариана Балканова и на Валерия Попова. Ако те са тук, нека заповядат също. Да, и искам също изключително много да благодаря на господин Пенко Русев, мой продуцент, който ни изтърпя буквално да монтираме този филм близо 2 години. И също и на неговия син Богомил Русев, който е горе и се грижеше за прожекцията, която се осъществи от един лаптоп. И понеже има риск да забравя няколко, би ли държал микрофона за малко? Така, разбира се, трябва да благодаря и на доцент Юлия Кънчева, която гледа, както сама каза, много версии на този филм и която през цялото време ни съдействаше за процеса и постоянно ни даваше съвети и която тормозих в един не много светъл период от живота и въпреки това тя беше до нас. Трябва да благодаря много и на Нина Ота Пармакова и Стефан Командарев, които също съм тормозил доста. Не знам дали са тук в залата. Ще помоля всички, които са тук от казаните, ако могат да излязат наистина. И бих искал също да благодаря на Мирамар Филм и Омега Филмс, както и на Столичната библиотека и на списание Пламък и Съюза на българските писатели. Това е общо взето. Ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете сега. Ами ние предварително, въпреки че всъщност може би сте забелязали, че на места нямаше фокус, причината е, че тая камера, с която снимахме, има много сложен ръчен фокус и е много трудно да се снима с нея. Искахме да снимаме от ръка и плановете наистина да са крупни. Просто се договорихме за такава концепция с него. Сметнахме, че би било добре той да следи очите на хората, ако случайно заплачат или ако случайно изразяват нещо. И решихме, че просто, тъй като ще следваме тази стилистика за всички интервюта поради тази причина. Просто като стил. Да. И ако някой друг иска да попита още нещо, ако не е навън, има почерпка за всички вас. Всъщност, може би трябва да погледна и глупочите, защото има следваща прожекция. Да. Ами, ако нямате повече въпроси, мога да ви поканя отвън да се почерпите с вино и различни пъстъци и т.н.